Тази история за живота на Исус е основана на разказите на очевидци и е записана в Светите Евангелия от Матей, Марк, Лука и Йоан. Разказът се води от Мария Магдалена, според писанията последователка на Исус. Живо и точно тя предава действителната история на този човек, живял преди около 2000 години. Ролята на Исус се изпълнява от актьор. Въпреки че никой човек не е достоен да пресъздаде образа му, целта е да се запознаем с живота на Исус и да се поучим от него. Виж, каква прекрасна картина рисува Бог всяка вечер. Напомня ми за необятната му любов към мен, към теб. Богът създал всичко това. Не мисля, че ме забелязва. Камо ли да ме познава? Навярно всемогъщият обича светиите, но не и такива като мен. Ривка, само да беше с мен, когато той ни получаваше. Пророкът Исус? Сапфира. Разкажи ни за него, Мария Магдалена. Да, моля те, разкажи ни. Да, добре. Влезте. Ами, да започнем от начало. Когато срещна Исус ли? Не. За да разберем историята на Исус, трябва да започнем от самото начало. Както учи Светото Писание. В началото Бог създал земята и всички растения, морски създания, птици и животни. От пръст сътворил човека и вдъхнал в него жизнено дихание. Нарекал го Адам. Бог казал: не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. И Бог взел едно от ребрата на Адам, създал от него жената и я нарекал Ева. Кост от коста му и плът от плътта му. Така мъжът трябва да обича жена си като своето тяло, да се грижи за нея и да я пази. Бог на любовта създал мъжа и жената, така че да отразяват Божия образ и да живеят в хармония с него. Дал им власт да управляват творението. Адам и Ева живеели в Божието присъствие в прекрасна градина, наречена Едем. В градината Бог общувал с тях и там нямало ни страдание, ни гнет, ни смърт. Бог казал на Адам: от всички дървета в градината можете да ядете, освен от дървото за познаване на доброто и злото. Защото ако ядете от него, ще умрете. Но един ден Сатана изкушил Ева. Тя откъснала плода и яла. Дала е на мъжа си да яде с нея.
и той също ял. Непокорството на Адам и Ева разрушило хармонията в Едем, хармонията помежду им и хармонията между тях и Бога. Поради греха, мъжът бил обречен на тежък труд, а жената да ражда в болки и да се подчинява на мъжа си. Но Бог дал обещание, че един ден от потомството на жената ще се роди този, който ще смаже главата на змията. В Светото писание Бог на милостта обещава да възстанови хармонията и достоинството на своето творение. Част от плана си той разкрил на пророк Авраам. Авраам вярвал в Бог и го почитал. Бог обещал да благослови него и Сара и чрез тях да благослови всички народи. Обещал да им даде голямо потомство, многобройно като пясъка край морето и като звездите в небето. Авраам повярвал на Бога, затова и Бог го издигнал като свой праведен служител и го нарекал свой приятел. Един ден Бог изпитал Авраам, като му казал да вземе сина си и да го принесе в жертва. Авраам знаел, че чрез този син Господ му е обещал голямо потомство и благословение за всички народи, но с вяра се покорил на Бога. Бог извикал: Аврааме, вече знам, че си ми покорен, защото заради мен не пожали дори своя възлюбен син. Наблизо Авраам видял овен и го принесъл в жертва на Бога вместо сина си. Бог дал овена, за да избави момчето, и така образно разкрил част от своя велик план. Божият план бил да унищожи проклятието на греха и на смъртта и да възстанови близостта на хората с Бога. Светото писание говори за един, който трябва да дойде и да бъде съвършената жертва за греховете на света. Пророците го наричат Месия. Той е, който ще донесе голямо благословение, защото ще бъде спасител, пророк и цар. Исаия пророкува бъдещите дела на Месията. Господният избранник ще благовести на кротките, ще превърже съкрушените сърца, ще прогласи освобождение на пленниците и ще обяви, че е дошло време Господ да спаси народа си. На земята се появи учител на име Исус. Дали той не бе изпратен от Бога да смаже главата на змията, да внесе светлина в нашия свят на тъмнина и да замени проклятието ни с благословение? Дали не бе обещание Месия, който ще ни избави от срам, страх и грях? Назарет живееше девица, сгодена за мъж на име Йосиф. Тя се казваше Мария. Здравей, благодатна! Благословена си ти между жените. Не бой се, Мария, защото си придобила Божието благоволение. Ти ще заченеш и ще родиш син, когото ще наречеш Исус.
Но аз съм девица. Как е възможно това? Светия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Детето, което ще родиш, ще бъде велико и ще се нарече Божий син. Дори братовчетка ти Елисавета чака дете в старините си. Беше бездетна, а сега е в шестия месец. Защото за Бога няма нищо невъзможно. Аз съм Господна слугиня. Нека ми бъде според както си казал. Мария побърза да посети братовчетка си, Елисавета. Елисавета! Мария! Братовчетки! Наистина е вярно. Благословена си ти между жените. И благословен е плодът на твоята утроба. Нима съм заслужила тази чест. Да дойде при мен майката на моя Господ. Още щом чух твоя поздрав. Младенецът в мен с радост заигра. Душата ми величае Господа и зарадва се духа ми в Бога, моя Спасител, защото погледна милостиво на слугинята си. От сега ще ме благославят всички народи. Мария останала при Елисавета 3 месеца. Когато Йосиф разбрал, че годеницата му е бременна, решил да я напусне тайно. Но Бог изпратил ангел в съня му. Не бой се да вземеш Мария за своя жена, защото заченатото в нея е от Светия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус. И той ще спаси народа си от греховете му. И така Йосиф се оженил за Мария. В изпълнение на пророчествата, Исус се родил във Витлеем, в най-обикновен обор, понеже Йосиф и Мария не намерили другаде под слон. Хор от ангели оповестил раждането му. Когато дошло време да обрежат детето, му дали името Исус, което значи Божието спасение. Занесли го в храма, за да го представят на Господа. В храма ги срещнал пророк Симеон. Това дете е избрано от Бога. За падането и ставането на мнозина. То ще е знак от Бога. Срещу него мнозина ще говорят и ще се изявят скритите им помисли, а скръб, като остър меч, ще пронижи душата ти. Аз срещнах Мария, майката на Исус, на която ангел се бе явил. А защо ангелът е нарекал Исус син на Всевишния? Нали нямаш предвид, че Бог е имал връзка с жена? Не, не, не. Спомнете си, Мария е била девица. Исус е заченат от Светия Дух и това е истинско чудо. За Бога всичко е възможно. Не вярвате ли?
Исус е роден от жена, също като нас. Но поради чудотворното му зачатие, той е по-различен от нас. Отвърнете се от греха! Кръстете се! И Бог ще ви прости греховете! Сам Бог говори за това чрез Йоан Кръстител, синът на Елисавета, когато кръщаваше в река Йордан. Аз ви кръщавам с вода, но иде оня, който е по-силен от мене. Комуто не съм достоен да развържа и сандалите. Той ще ви кръсти със Светия Дух и с огън. Той държи лопатата, за да очисти хармана си и да събере житото в житницата си. Тогава Светият Дух слязал върху Исус като гълъб и се чул глас от небето. Ти си моят възлюбен син. В тебе е моето благоволение. След кръщението си Исус започнал да обикаля и да получава и да проповядва с власт. Не е ли синът на Мария? Да, той е. По-тихо. Духът на Господа е на мен, защото ме е избрал да благовествам на сиромасите. Прати ме да проглася свобода за пленниците и проглеждане за слепите. Да пусна на свобода угнетените и да проглася, че е дошло време Бог да спаси народа си. Добре говори. Днес се изпълни писанието, което чухте, докато го четях. Изпълни се? Но само Месия може да изпълни обещанието. Как ще узнаем? Думите му смущаваха, но и мнозина вярваха поради чудесата му. Тя е. Онова пак е в нея. Кой е този? Онзи учител от Назарет. Исус. Здравей. Здравей. Върви си. Не си желана тук. Учителю, остави я. Може да се оскверниш, дори с поглед. Мария. Какво искаш от нас, Исусе от Назарет? Знаем кой си ти, Светият Божий. Млъкнете. Зли духове. Излезте от тази жена! Мъртва е! Той я уби! Нима ще я докосне? Никой свят човек не би сторил подобно нещо. Мария, дъщеря Аврамова. Добре. Жива е. Това е чудо. Кой
Кой е този човек? Дори духовете му се покоряват. Това е чудо. Това е чудо. Как е възможно? Благодаря ти. За това, което е угодно на Бога. Години наред живях в срам. Но Исус ми върна честа. Силата му изгони злите духове. О, миличка. Сапфира. Дина, ти също слуша Исус и видя много чудеса. Да. Значи разбираш защо оставих всичко и го последвах. И не бях само аз. Следваха го учениците му. Симон Петър, Вартоломей, Матей, Юда Искариот и другите от 12-те. Както и жени. Сусана, Йоана, аз самата и други, които служихме на Исус и учениците Симота си. Надявахме се, че Бог най-сетне е пратил дълго очаквания Месия. Ние наистина се нуждаехме от Спасител. Рим ни управляваше с железен юмрук. Отнемаха ни всичко ценно и облагаха с данъци малкото, което оставаше. Гладувахме физически и духовно. И се нуждаехме някой да ни покаже пътя към Бога. Годините на разочарование и борби лишиха хората от надежда. Но Исус, където и да отидеше, им връщаше тази надежда. Единствен син на вдовица. Момче, стани. Велик пророк се е появил сред нас. Бог е дошъл да спаси народа си. Блажени вие, сиромаси, защото е ваше Божието царство. Блажени вие, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се засмеете. Блажени сте, когато ви мразят, отхвърлят и хулят, когато ви опрекват заради човешкия син. Радвайте се, когато това стане, защото голяма е наградата ви на небето, понеже и бащите ви така постъпваха с пророците. 16, 17, 18, 19, 20... Няма повече. Как така нямаш повече? Горко на вас, които сега сте богати. Вече получихте своето. Не иска да е богат. Сигурно е луд.
Горко на смеещите се сега, защото ще плачете. Горко ви, когато всички ви хвалят, защото бащите им също хвалиха лъжепророците. Който слуша да чуе, обичайте враговете си. Правете добро на тези, които ви мразят. Благославяйте тези, които ви кълнат. Молете се за тези, които ви пакостят. Ударят ли те по едната буза? Обърни и другата. Отнемат ли ти горната дреха, дай им и ризата си. Дай на всеки, който ти попроси. Ако някой вземе твоето, не си го искай обратно. Правете на другите това, което искате да правят на вас. Ако обичате само онези, които ви обичат, заслужавате ли награда? Същото правят и грешници. И ако правите добро само срещу добро, полага ли ви се награда? И грешниците правят същото. Как така е, Пипа? Как може да й говори? Позор! Не. Обичайте враговете си и им правете добро. Давайте без да чакате отплата. И наградата ви ще е голяма. Ще бъдете чада на Всевишния. Защото той е благ и към неблагодарните и злите. Бъдете милостиви, така както е милостив и отец. Спаси ни, Исусе! Не съдете, за да не ви съдят. Не корете, за да не ви укоряват. Прощавайте и ще ви бъде простен. Покажи ни правия път, о Господи! Давайте и ще ви се даде. С каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Може ли слепец слепеца да води? Не ще ли паднат и двамата в яма? Защо виждаш трещица в окото на брат си, а не забелязваш гредата в своето? Води ни, Исусе! Нужен си ни, Господи! Блаженна майката, която те е родила. Блажени оние, дето слушат Божието Слово и го изпълняват. Исус учеше, че Бог не мрази и не иска да унищожи грешника, но го търси като изгубен овца, за да го спаси и върне в стадото си. Но ние не разбирахме, че трябва да ценим и обичаме хората. Дори онези, които от векове мразехме, чието традиции презирахме, докато Исус не реши да мине през Самария. Коя е тази презряна жена? Самарянка е. Това не е ли достатъчно? Хайде, трябва да купим храна. Да не караме учителя да чака. Ще ми дадеш ли да пия? Ти си юдеин. Аз съм самарянка. Как така ми искаш вода? Само ако знаеше какво може да ти даде Бог и кой е този, който ти иска вода, ти сама би му поискала. И той би ти дал жива вода. Господине, нямаш ведро, а кладенецът е дълбок. Откъде ще вземеш тази вода? Този кладенец ни е от Яков, нашият праотец. Той и децата му и стадата му са пили от него. Нима казваш, че си по-велик от Яков? Всеки, който пие от тази вода, пак ще ожеднее.
Но който пие от водата, която аз ще му дам, никога няма да ожеднее. Тази вода ще стане в него извор, от който блика вечен живот. Господине, дай ми от тази вода, за да не ожеднявам отново и да не идвам вече до тук. Иди, извикай мъжа си и ела пак. Аз нямам мъж. Права си, като казваш, че нямаш. Живяла си с петима мъже. И този, с когото си сега, не ти е мъж. Ти ми каза истината. Виждам, че си пророк, господине. Моите предци самаряни са почитали Бога на този хълм. А вие, юдеите, казвате, че Йерусалим е мястото за поклонение. Повярвай ми, че идва време, когато нито на този хълм, нито в Йерусалим ще се покланяте на Отец. Вие, самаряните, не знаете на кого се покланяте. Но иде време. И вече настъпи, когато истинските поклонници ще се покланят на Бога с дух и истина, защото такива иска Отец да бъдат поклонниците му. Бог е дух, и онези, които му се покланят, с дух и истина трябва да се покланят. Пак онази жена. Как може да говори с нея? Знае ли каква е? Аз знам. Ще дойде Месията. И когато дойде, ще ни разкрие всичко. Аз съм този. Човека, който ми каза всичко, което съм правила. Елате! Да не би той да е Месията. Месията ли? Обещанието не може да бъде. Елате! И вижте! Елате! Учителю, хъпни нещо. Аз имам храна, за която вие не знаете. Някой му е донесъл храна? Моята храна е да изпълня волята на онзи, който ме е пратил, и да извърша неговото дело. Погледнете, житата са вече зрели и готови за жътва. Вижте колко хора идват! Нима благата веста и за самаряните? Хората от града идваха при Исус и го умоляваха да остане и да ги учи. Той остана там 2 дни и много самаряни повярваха в него. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава. И който търси, намира. И на онзи, който хлопа, ще се отвори. Кой е онзи баща, който ще даде на сина си камък, ако му поиска хляб? Или змия вместо риба? Дори и вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си. Колко повече небесният Отец ще даде Светия Дух на ония, които искат от него? Казвам ви, не се безпокойте за живота си какво ще ядете. Нито за тялото си какво ще облечете. Защото животът е повече от храната и тялото от облеклото. Вижте враните. Те не сеят, нито женат, нито имат житници.
но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците? Кой от вас може сгрижене да прибави лакът към ръста си? Щом това малко нещо не можете да направите, защо се тревожите за останалото? Вижте лилиите, как растат. Ни се трудят, ни предат. Но дори Соломон в цялата си слава не се е обличал като тях. Ако Бог днес облича тревата, а утре я хвърлят в огъня, колко повече ще облече вас? Маловерци. Придай ни вяра. Ако имахте вяра, колкото си напово зърно, бихте рекли на тази черница: изкорени се и насъди се в морето, и тя би ви послушала. Сигурно ще дойдат съблазни, но горко на онзи, чрез когото идва. По-добре би било за него да се окачи воденичен камък на врата му и да бъде хвърлен в морето, отколкото да съблазни едно от тия малките. На какво да оприличим Божието царство? Ето на какво. Човек взема и посажда синапово зърно. То пораства, става дърво. И птиците свиват в него гнезда. Не разбирам какво говори. Защо ядете и пиете тези пирници и грешници? Грешници? Не здравите имат нужда от лекар, а само болните. Не съм тук да призова праведните, а грешните да се покаят. Исусе! Моля те, спаси дъщеря ми! Имай милост! Тя само на 12 ти умира! Ела, моля те! Ако само го докосна, ще оздравея. Яире, чуй ме! Остави го, Яир! Исусе! Дъщеря ти умря! Хайде, не тревожи повече учителя. Не бой се. Само вярвай и тя ще се избави. Кой ме докосна? Някой се докосна до мен. Усетих как сила излезе от мен. Аз се допрях до теб. 12 години имах кръвотечение. Похарчих по лекари целия си имот на празно. Но щом пръстите ми докоснаха дрехата ти, бях изцелена. Дъще, твоята вяра те изцели. Иди си с мир. Благодаря ти. Казал и дъще? Да, макар че 12 години е била нечиста според законите ни. Видял е срама и е върнал честа. Не знам кое носи повече изцеление.
силата на Исус или неговото състрадание. Не плачете. Тя не е умряла, а само спи. Дете, стани. Дайте и храна. Заръчвам ви. Не казвайте за станалото. Жива е! Дъщерята на господаря! Учителят е възкреси! Слава на Бога! Жива е! Мълвата за неговите чудеса се разпространяваше. И все повече и повече хора следваха Исус. Учителю, разпусни народа, за да могат да отидат в околните села и колиби, да си намерят храна там и да нощуват. Дайте им вие да ядат. Имаме само 5 хляба и 2 риби. Благословен да си, Господи наш, царю на вселената, даряващ нам хляб от земята. Невероятно! Всички се нахранихме до насита и с остатъците напълнихме 12 коша. Поради това удивително чудо, множествата следваха Исус. Тръгне ли някой след мен? Аз ще те последвам. Но първо, нека и да се сбогувам с близките си. Който е сложил ръка на ралото и гледа назад, не е годен за Божието царство. Ако някой иска да ме следва, нека се отрече от себе си и да носи кръста си всеки ден. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби. А който изгуби живота си заради мен, ще го спаси. Каква полза, ако човек спечели целия свят, но изгуби душата си? Ако се срамува някой от мен и от думите ми, той човешкият син ще се срамува от него, когато дойде в славата си и в славата на Отца и на светите ангели. Казвам ви, има някои тук, които не ще умрат, докле не видят Божието царство. Не бой се, малко стадо.
защото отец ви благоволи да ви даде царството. Продайте имота си и давайте милостиня на бедните. Направете си кесии, които не обехтяват, и си събирайте съкровища на небесата. Там крадец не ще ги достигне. Нито молец унищожи. Защото където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Жено, свободна си от немощта си. Вижте! Тя е излекувана! Чудо! Елате и вижте! Още едно чудо! Слава на Бога! 18 години. Бог да те пази. Има 6 дни, в които може да се работи. Тях идвайте и се церете, а не в съботен ден. Вие, лицемери, в събота не отвърза ли всеки от вас вола или осела си и не го ли води да го напои? А тази Аврамова дъщеря, която е била вързана от Сатана 18 години, не трябва ли да се освободи в събота? Влиянието на Исус смущаваше римските власти и религиозните ни водачи. Мнозина вече го приветстват като цар. Цар ли? Цар на бирници и блудници. Знаем ги тия хора. Идват, искат нещо, отиват си и ги забравят. Не бъди сляп. Поклонниците му бързо се множат. Хората му вярват. И го мислят за цар. Нека ви предупредя. Ако този пак наруши реда, вие ще отговаряте. Може би е прав. Време е да спрем галилеянина. Много е малко. Само 2 дребни монети. Нямаш ли още? Казвам ви! Тая бедна вдовица пусна повече от всички, защото другите пуснаха дар от излишъка си, а тя, колкото и бедна да е, пусна целия си имот. Кажи, имаш ли право да казваш това? Кой ти го даде? Ще ви задам и аз един въпрос. Бог или човек даде право на Йоан да кръщава? Не знаем отговора. Нито аз ще ви кажа с каква власт правя това. Милосърдието на Исус дразнеше противниците му. И те търсеха повод да го обвинят. Бе хваната в самия акт на прелюбодейство. Закона Мойсей заповядва да убиваме такива с камъни. Да! Убийте я! Лудница! Да, с камъни! С камъни! Убийте я! Лудница! Убийте я! Ти какво ще кажеш? Учителю, имаме 2 свидетели. Какво да правим с тази жена? Къде е мъжът? По закон, и той трябва да бъде съден.
Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък. Жено, къде са всички? Никой ли не те осъди? Не, господине. Нито аз те осъждам. Съгрешавай вече. Моля те, втикни ме! Ела, Нара, сега виждаш ли го? Виждам Исус! Престъпва закона. Излезете се, Сенекс. Нарушава съботата. Едно падна край пътя и го затъпва. Общува с грешници. Ако го оставим да продължава, всички ще повярват в него. И римляните ще се намесят и ще разрушат храма ни. С него пораснаха трени. Не можеха да уловят в нищо Исус. Нито да спрат последователите му. Но твърдо решиха, че трябва да го спрат. И намериха предател сред учениците му. Исус излезе с учениците си на Елеонския хълм да се моли. Онази нощ той бе дълбоко разтревожен. Защо спите? Станете и се молете, за да не паднете в изкушение. Юда. С целувка ли предаваш човешкия син? Господи, да ударим ли с нож? Арестувайте го! Оставете го! Трябваше ли да идвате с мечове и сопи, като срещу разбойник? Когато бях всеки ден с вас в храма, не вдигнахте ръка срещу мен. Но сега е вашият час. И на властта на тъмнината. Арестувайте го! Негов приятел го предаде. Един от неговите ученици. Всички го познавахме и му се доверявахме. Пазете го добре. Тази нощ войниците го подиграваха и удряха. Кой те удари? Предречи! Кой ще те удари? Спрете! Спрете, казах! Водете го пред съвета.
Кажи, ти ли си спасителят? Ако ви кажа, няма да повярвате. Ако ви запитам, няма да ми отговорите. Но от сега нататък човешкият син ще седи отясно на всемогъщия Бог. Значи, си Божият син? Ти каза, че съм. Той богохулства! Нямаме нужда от свидетелства. Чухте го как богохулства? Всички чухме какво каза той. Виновен е, заслужава смърт. Ще го отведем при Пилат. И го отведоха при Пилат Понтийски, римския управител. Пилат властваше безмилостно и бе осъдил мнозина на смърт чрез разпъване на кръст. Какво търсите тук в този утренен час? Този човек заблуждава народа. Той вдигна врявата на пазара в храма. Виновен е. Забранява да се дава данък на кесаря. Твърди, че е месия. И цар. Цар. Ти ли си юдейския цар? Ти го казваш. Нямаме друг цар, освен императора. Според нашия закон, той заслужава смърт, защото прави себе си син на Бога. Той не е сторил нищо, за да заслужава смърт. И тъй, като го накажа, ще го пусна. Ако го пуснеш, значи не си приятел на императора. Казваш? Симон от Киринея. Ела насам. Режи въжетата! И го носи! Хайде, бързай! Назад! Назад! Оставай да го! Назад! Назад!
Господи, плачем. Пи, пи. Пи ни, Господи. Дъщери Йерусалимски, не за мен. За себе си и за децата си плачете. Ако така правят със суровото дърво, какво ще направят със сухото? Бог да ти помага. Ще се молим за теб. Не знаят какво правят. Другия е избавил. Да избави себе си. Избави себе си, ако си Месия. Слез от кръста. Покажи ни някое чудо. Всеки, който виси на дърво, е проклет от Бога. Кръп, като остър меч, прониза сърцето ми. А скръп, като остър меч, ще пронижа душата ти. Съжалявам. Нали? Ти си Месия. Спаси себе си и нас. Нямаш ли страх от Бога? Осъдане на същото, като теб, а не сторил нищо лошо. Помни ме, Исусе, когато дойдеш като цар. Истина ти казвам. Днес ще бъдеш с мен в рая. Мрак покри небето за 3 часа. Отче, в твоите ръце
предавам духа си. Слава на Бога! Този човек бе праведен. Имаше един съветник на име Йосиф, човек добър и честен, който не бе съгласен с присъдата над Исус. Той получи разрешение от Пилат Понтийски да погребе тялото на Исус преди да е настъпила съботата. Прости ни, следваме тялото на нашия Господ. Разбира се. Да вървим. Съботата настъпва. Защо трябваше да го убият? Ако е Божий син, защо им е позволил да го убият? И аз се питах същото. Исус имаше власт над злите духове. Дори мъртвите му се подчиняваха. Не можеше ли да спре това? Следвах го дълго време и вярвах, че той е Месията. Но ето, че той умря. Какво трябваше да направя? Това е тъжна история. Да, но има славен край. Неделя рано сутринта, на третия ден след смъртта на Исус, отидохме на гроба, за да го помажем с аромати. Камъкът е отместен. Петре, Яков, Йоан, чуйте! Камъкът беше отместен. Влязохме, но тялото на нашия Господ го нямаше. Взели са тялото на Господа и не знаем къде са го положили. Какво? Тялото го няма? Идете и вижте сами. Петър огледа гробницата и се върна при другите ученици. А аз останах там, в недоумение и плачейки. Сигурно войниците са го взели. Или фарисеите. Убиха надеждата ни. И ни отнеха дори спомена за него. Жено, защо плачеш?
отнесли са моя Господ. И не знам къде са го положили. Защо плачеш, жено? Кого търсиш тук? Господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми къде е и аз ще го взема. Мария. Учителю. Не се допирай до мен, защото още не съм се възнесъл при Отец. Ти си жив, Господи. Иди и разкажи това на братята ми. Не си ни забравил. Бог не ни е оставил. Кажи им. Видях Господа. Аз видях Месията. Той възкръсна? Да. Как? Смъртта няма власт над него. А защо трябваше да умре? Да победи смъртта. Не всичко ми беше ясно тогава. Но Исус ни се яви още няколко пъти. И ни учеше. Стотици години преди Исус да дойде, пророците предричат в писанията, че Месия ще страда. Исаия пише: Той беше наранен поради нашите престъпления. Бит беше поради нашите беззакония. Върху Него дойде наказанието, донасящо нашия мир. И с Неговите рани ние се изцелихме. Мойсей казва: Проклет от Бога всеки, който виси на дърво. На кръста Исус пое върху себе си нашето проклятие. Моето проклятие. На греха и на смъртта. Неговата жертва и възкресение ни освободиха от силата на мрака и ни избавиха от живот, изпълнен със страх и срам. Така се изпълни обещанието, което Бог даде на Авраам, че всички хора ще бъдат благословени в него. Всички? Дори жените? Исус ме нарече Авраамова дъщеря. Ти си скъпоценна дъщеря. Дъщеря, която той иска да благослови, като жената с кръвотечението. Или като мен. Не е нужно вече да живеем в страх и срам. Не е нужно да се чувстваме пренебрегнати и необичани. Исус казва за себе си: Духът на Господа е на мен, защото ме е избрал да благовествам на сиромасите. Прати ме да проглася свобода за пленниците и проглеждане за слепите. Да пусна на свобода угнетените и да проглася, че е дошло време Бог да спаси народа си. Исус докосваше хората, дори и жени обезобразени от болест, считани за нечисти. И ги целеше. Той учеше деца, мъже и жени, богати и бедни, праведни и грешни, връщайки им достоинството и състрадавайки на всеки. Изцеляваше хората, гонеше демони и освобождаваше мъже, жени и деца от примката на Сатана. Това свидетелстваше за властта му над злото и над всеки дух. Исус възкресяваше мъртви, показвайки, че има власт, дори над смъртта. Макар Сатана и злите сили да вярваха, че са победили, когато Исус бе прикован на кръста, Той възкръсна, тържествувайки над силите на злото и смъртта. Значи Той беше Месията. Mm-hmm. С
Само обещанието от Бога Месия може да извърши чудесата, които Исус извърши. И само някой милостив, силен и верен като Исус заслужава пълното ни доверие и поклонение. Когато Бог създава света, Той иска хората да живеят с Него, изпълнени с радост. Такъв е бил Неговия замисъл. Но ние не му повярвахме и нарушихме Неговата заповед. Това ни отдели от Бога, наруши нашите взаимоотношения с Него и помрачи близостта между мъжа и жената. Всички ние продължаваме с това неверие. Според писанията, няма човек, който да не греши. Резултатът от греха е смърт и отделяне от Бога. Но Бог не е искал да живеем в страх и вина, отделени от Него и Неговата любов. И както Бог е дал Овен да умре вместо Авраамовия син, така прати и Исус да умре вместо нас. Неговият живот, смърт и възкресение възстановиха връзката между Бог и всички, които вярват и са решили да го следват. Тази близка връзка с всемогъщия Бог няма да бъде прекъсната, дори и след смъртта. Умирайки на кръста, разбойникът повярва в Исус и чу обещанието му. Днес ще бъдеш с мен в рая. Всеки, който повярва в Исус и иска прошка за греховете си, ще избегне вечното наказание и ще живее завинаги с Бога. Как? Като го следва с вяра. Но как ще приеме мен? Той прие Мария и мен. Откъде да знам? Довери му се. Помоли го. Говори му. Небесни Отче, Ти си свят и праведен. Благодаря Ти, че ме обичаш. Прости ми, че върша грехове. Благодаря Ти, че изпрати обещаният Месия Исус да понесе наказанието за моя грех. Благодаря Ти, че Той умря вместо мен. Искам да следва мой жив Спасител. Благодаря Ти, че ми прощаваш и ме приемаш. Амин. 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 Благодаря. Благодаря. Исус каза: Моите овце слушат гласа ми. Аз ги познавам. И те ме следват. Исус те познава, Ривка. И те обича. Това е началото на една вечна връзка с Бога, която расте, колкото повече го опознаваме и му се доверяваме. Ние растем, като живеем според Словото му. Като се молим с вяра. И се събираме с други вярващи. Ние разказваме и на другите за Исус, помнейки това, което ни заръча. Бог да ви благослови и пази. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Идете, научете всички народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. Учете ги всичко, що съм заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин. Вие видяхте историята на Исус, как докосваше и променяше живота на хората. Мария Магдалена е една от милионите, които са намерили в Исус от Назарет, своя Спасител и Господ.
Видяхте как Ривка избра да повярва в Христос. Може би вие бихте искали да направите същото? Ето отново молитвата. Небесни Отче, Ти си свят и праведен. Благодаря Ти, че ме обичаш. Прости ми, че върших грехове. Благодаря Ти, че изпрати обещаният Месия Исус да понесе наказанието за моя грях. Благодаря Ти, че Той умря вместо мен. Искам да следвам моя жив Спасител. Благодаря Ти, че ми прощаваш и ме приемаш. Амин.